Друга книга, която може да ви въведе много добре, изключително качествена литература в един друг случай на социална травма, е тази книга, която препоръчвам, уважаеми студенти. Следващия слайд. Да, авторът е Уинфрид Зебалд, един немско-английско езичен автор. Това е първата му книга, преведена на български, Аустерлиц. Тя описва срещата на автора с един странстващ и странен човек, с когото живота го среща в продължение на около 20 на години из Европа. Те се срещат на места, които са характерни с тяхната монументалност, отчужденост, като големи гари, с извинение на присъстващите съдии, съдебни палати, и всякакъв тип пространства на алиенация, на отчуждение и на самота. В хода на тяхното запознаване разбираме, че Аустерлиц е един младеж, който е израсъл в приемно семейство в Англия. Неговите родители умират и след това той отива в средното училище, в съответния пансион и започва да се занимава с пътувания из Европа, които трудно може да си обясни, но те се го водят към архитектура и към такива самотни обиколки по места, свързани с неща, които той самия не си дава сметка. Какви са? След няколко кризи, които той получава, героят Жак Аустерлиц започва да си позволява да разбира, че той е дете от онези 10 на хиляди деца, които през 1939 година са съставлявали известния киндер транспорт. Това са еврейски деца, чието родители са са имали късмета, да го наречем, да ги евакуират в Англия. Самите родители не са успели да се спасят, много от тях са загинали в концентрационните лагери. Скоро имаше и филм за това поколение на тези хора, сега около 70 годишни. Жак Аустерлиц започва мъчителното изследване на своята собствена биография, открива корените си в Прага, открива съдбата на майка си, която остава в Прага и загива в концентрационния лагер Терезин. А баща си така и не открива, най-вероятно загинал в някой лагер около Пиринеите. Той се опитал да отиде да избяга през Франция. Книгата е изключително впечатляваща с този разказ от първо лице, единствено число, който ни дава възможност наистина да почувстваме как чувства, мисли и гледа на света един човек дълбоко белязан по травматичен начин от социална травма, която е изградила неговия идентитет. Ключовата, според мен, характеристика, на който аз мога да опиша като безпринадлежност. И това е едно от големите поражения, които социалната травма нанася. Основната атака на социалната травма е върху чувството ни на принадлежност. Ако нещо се разкъсва при социалната травма, то е обществото, социалната тъкан, доверието. Стилът на Зебалд на пръв поглед изглежда сложен. Той на моменти има изречения от по 10 страници, но извън това мисля, че е литература от изключително висок порядък, която съвсем ненатрапчиво въвежда читателят в една специфична, колкото специфична, толкова и до голяма степен канонична история на социална травма. До голяма степен отива отвъд това. Във всичките свои странствания
главният герой открива как Европа се е готвила, по някакъв начин е била бременна с тази социална травма, на която са станали жертва неговите родители и той самия. Той прави едни много интересни наблюдения върху историята на архитектурата на крепостите из Европа. Открива колко много от тях са, от военна гледна точка, са абсолютно безмислени съоръжения. И колко много от тях по време на Втората световна война, става въпрос за крепостите от 19 век, шедьоври на фортификацията, които обаче колкото са по-шедьоври, толкова по-лесно се заобикалят. Те се превръщат в нещо като ритуали, своеобразни пирамиди, паметници на нещо. И колко много от тези крепости се използват, носят след това белега на социалната травма, защото се използват от нацистите по време на Втората световна война и техните в съответните държави. От нацисти имам предвид не само германци, а всички онези, които изповядват национал-социализма. Това е важно, когато тази забележка, когато говорим за последния казус, за социалното възстановяване в края на нашата лекция днес. Силно ви препоръчвам Зебалд, защото в него може да видите травматичната депресия в чист вид, може да видите как се вижда света през очите на човек, да го наречем увреден или да го наречем повлиян по този начин от социалните трагедии. През цялото време това мъчително и многоизмерно чувство на непринадлежност, което владее живота на този човек, както по отношение на непосредственото му обкръжение в местата, в които се заселва, така и по отношение на много отношения на неговия вътрешен живот, така и по отношение на цялостното му пребиваване в света. Това е книга, която е написана убедително от гледна точка на човек, който е абсолютно убеден, че е напълно сам в света. И в това отношение е забележителна и в това отношение ни дава възможност да разберем, а не да си обясним социалната травма, според мен, по много човешки начин. Погледа, който този човек прави върху Европа, Централна Европа, е действително забележителен. Как изглежда Централна Европа през очите на човек, който, така да се каже, по силата на своята травма, открива по-лесно от другите местата на болката и местата на страха. Казах местата на болката и местата на страха. И скоро ми обърнаха внимание, че в голяма част от социалистическите страни в Европа се наблюдава този феномен на сгради, които са използвани от репресивния апарат преди страните да станат, да прегърнат, да приемат, или как да кажем, прегърнат, не знам какво значи това, да станат тоталитарни социалистически републики. Сградите, които са използвани от репресивния апарат преди, да речем, 1945 година, след 1945 година започват да се използват от новия репресивен апарат. Има интересно продължение на тази история, архитектура и тези места на страха. Ние като ваши преподаватели, най-вероятно, поради нашата собствена социална травма и срама, с който тя е свързана, това е второто важно нещо, свързано с социалната травма, разбира се, че малко сме ви говорили за нещата, които ние свързваме с сградата, в която се намираме. Всички, знаете ли всички, знаем, че
Сградата, в която се намираме, е част от нашето минало, и то специфична част от нашето минало, онази част от нашето минало, която беше ангажирана изцяло с организиране на умовете в един свят, който беше разделен на варвари и ние. С други думи, нещата, които се преподаваха в тази сграда преди 25 и повече години, бяха посветени до голяма степен на свят, който Богу не се различава от света, който описва Кутси. Свят, в който границите, империите и варварите бяха структуроопределящи фактори на мисленето. Още не знаем как да говорим по тези въпроси, но вярвам, че историята на този тип мислене стои по същия начин, по който стои, без да е назован факта, че аулата на Софийския университет е място, в което е заседавал втори състав на Народния съд, който е произнесъл също доста смъртни присъди, като част от този процес на взимане, безкомпромисно взимане на властта и утвърждаване на новата империя.